Здравейте! Днес съм с приповдигнато настроение, защото предстои едно много хубаво кръчмарско ядене. Обилно, богато, за специални поводи. А зимният период в България е изпълнен с всякакви празници, поводи за почерпки и събирания. Пиле жулиен. Още едно емблематично кръчмарско ядене, което между другото е не точно правилно произнесено, защото жулиен, приятели, се отнася до нарязване на зеленчуци, но не и на пилешко. Обаче в България много неща ги наричаме по различен начин. Така се създаде тази рецепта в началото на новото време, на демокрацията и стана хит. Пиле жулиен, всяка кръчма си има собствена рецепта, но всичко се свежда до пиле, краставички, топено сирене, подправки, гъби, бекон. Все любимите на българина продукти. И така, жулиена какво представлява? Както казах вече, ивички. Като има различна дебелина на тези ивички, започвам с нарязването на краставицата. Понеже тази е голяма, ще срежа на две. И след това оформям въпросните жулиенчета. Не искам да използвам галения термин, но така се получава. Както и да е. Готви се на око. 2-3 краставички, гъби. Те могат да бъдат пресни, може да бъдат и стерилизирани. Идеята е, че всеки продукт се нарязва предварително и на момента, когато дойде поръчката, загряваш котлона и започваш едно бясно пържене. Буквално. С някои спорни съставки. За гъбите вече казах. Тези са дребни, би било мъчение да накараш някой да реже такива гъби на филийки. Няма да се мъча, но примерно тази по-едрата може и да я срежа на две. Тази също. И да ги оставите цели, не пречи. 2-3 ивици бекон. Имаме в България основно топлопушен бекон. Този студено пушения, който на мен повече ми харесва, по-рядко се намира, обаче много деликатен аромат дава и на мен това много ми харесва. Така че 2-3 ивици бекон за аромат, в случая той е като подправка. Само го нарязвам на парченца. Дали ще е с бяло месо или с бутчета е без значение, но като че ли пиле жулиен с бялото месо, по мои наблюдения, е по-популярният вариант. И като е нарязано на по-фини ивици и по-тънки, то много бързо става готово. И в демокрацията надградихме ястието, като направихме и сачовете. Защото сача в българската кухня е за кътми, за тестени изделия. И най-вече за кътми. Обаче с времето българските кръчми механи започнаха да правят купища месо и да ги поднасят със сач. На практика сача винаги е готвено на котлон месо в тиган и след това само се слага в загретия сач и се поднася. И хората се радват. Пиват вино и ядат топло ядене. Но да се върна на месото. Този така наречен жулиен слагам в чиния и мариновам. Соевия сос, аз много отдавна смятам, че този продукт ще стане част от националната кухня. И той вече е. Почти всяка кръчма и ресторант го използва в редица български ястия. Само в Боб не съм срещал още соев сос, но приели сме пипера, приели сме доматите, защо да не приемем и соевия сос като част от националната кухня. И спорната подправка е така наречената вегета. Повечето хора я замаскират като зеленчукова подправка, каквато на практика може да се каже, че е. И за тези, които се притесняват, на пазара има вегета без глутамат, защото основната спорна съставка е глутамат. Мнозина смята, че това е вредно. Аз не мога да кажа, защото има специалисти, които изчисляват. Всяко нещо в големи количества е вредно. И солта, и захарта, и ракията, и всичко останало. Сега ви показвам как да направите яденето като в кръчмата. То се прави по този начин. Маринова се, като в някои моменти може да капнете и малко алкохол. Бяло вино или не бяло вино. Розе. Каквото има. Но това е основата, която на мен така най-много ми допада. Ако оставите месото да отлежи половин час, още по-добре. А пък ако имате време за една нощ, тогава вече става като бомбон. Много крехко и много меко. Олио или масло, без значение, на висока температура. Трябва да обработвам продуктите, хайде да го кажем, да ги изпържа. Хубаво е да имате незалепващ тиган за това ядене. Първо ще сложа бекона, да се позапържи, за да се отдели мазнината и да изпъкне неговия аромат. И сега идва ред на пилешкото месо.
Продуктите се запържват няколко минути, като слагам и гъбите. Ето това е цвета, който трябва да се получи. Карамелен цвят, който дава много аромат. Всичко това благодарение на соевия сос. Първата 1-2 минути не бъркам, едва след това обръщам ивиците пилешко, за да се запържат равномерно. И когато това стане, довършвам готвенето, като наливам вино. Съвсем малко вино. 2-3 лъжици, не повече. Ястието се готви за кратко, за да не стане сухо месото. Да не го преварим. 30-40 секунди чакам виното да се изпари и тогава слагам топено сирене, което ще е част от вкусния сос, за да може да се стопи. Използвам триъгълничета, които по-лесно се топят. Имаме и кръгло топено сирене, като колбас, то като че ли по-трудно се топи. Ето така. И сега е време да сложа сметана. Хубаво е, за да сме сигурни, че няма да се пресече, да намалим температурата на огъня и тогава да я сложим. Най-сигурно е да я поставите във фурната за 30 секунди да се стопли, защото млечната сметана, слагаме я в горещо ястие, може да се пресече. Тя ще помогне на топеното сирене да се разтопи и да облее останалите продукти. И тук една разлика от оригинала. Масово ползват така наречената хопла, растителната сметана. По-евтина е, по-достъпна е и повечето кръчми не ползват млечна сметана. 10-12 лева килограма на млечната сметана, литъра да го наречем, а пък на хоплата е 5-6. Има и по-евтини марки. Аз обаче съм си класик, използвам си млечната сметана така, както смятам, че трябва да бъде. Само като постя слагам хопла. На бавен огън. Изчаквам топеното сирене да се стопи. Малко сол и на финала краставички. Краставичките се слагат винаги в края, преди да оттеглим яденето, защото може да се пресече сметаната и да стане на парцалчета. Пипера е почти задължителен тук. Говорим за черен пипер или бял, какъвто има. Ето така да бълбука този сос около крехкото пилешко. Яденето може да го направите повече, в по-голямо количество и като го сложите на трапезата, гостите хапват и са много щастливи и пак идват. Така трябва да изглежда, да е плътен соса. Дегустация преди да сложа краставичките, ако се наложи да слагам сол, защото соевия сос е солен, подправката също, така наречената вегета. Никаква нужда от сол. Прекрасно ядене. Колко много аромат дава топеното сирене и останалите съставки в това богато ядене. За скъпи хора и гости. Готов съм! Слагам жулиен от краставички, обърквам и оттеглям от котлона. Само няколко секунди ми трябват, за да се усети аромата и на краставичката. И това е яденето. Прекрасно е. Ето го. Можете да го поднесете върху канапе от ориз, да го поднесете с варени картофи, както прецените. По-заможните върху ястието слагат кашкавал. Но с тези цени от кризата променяме рецептата и се свежда всичко до топеното сирене и сметаната. Така или иначе, можете да го направите, за да се разтопи и кашкавала. Ароматът е неповторим, прекрасно ядене, апетитно. Не случайно почти всеки ресторант предлага в менюто си пиле жулиен. И за виното ще да кажа най-важното. Няма вино за готвене, има вино за пиене. Когато е пивко и вкусно, то става за готвене. Ако е кисело, свърлете го. Не се мъчете и не дразнете гостите с лоши яденета.
Висока температура, кратко обработване, за да бъде крехко и сочно ядене. Това е тайната. Останалото са продукти, които ги знаете вече и видяхте как се прави. Това е емблематично ядене. Не го превъзнасям, наистина такова. Успех в кухнята и до нови срещи!